Продължаваме с нашия репортаж от втората отсечка при изкачването на лифта от Бай Кръстю, Голи връх, Бай Кръстю 1370 метра морска височина, Голи връх 1700 и нещо си там. Не е много, не е голяма денивелация, още по-страшното, което ни предстои, че трябва да изкачваме половин километър или дори около 600 метра пеша нагоре. Ето започват тук да се виждат някакви сипи или са някакви... Това са каменни реки са това. Каменни реки, точно не може да се нарекат, тъй като са много малко. Не, каменните реки са по-големи, по-мащабни. Това са някакви... Мащабните не бяха ли морените? Не, морените са образувани. Има друг генезис. Друг генезис. Геоморфогенезис. Да, геоморфогенезис. Виждате, лифта си върви бавно и спокойно. Някои хора просто пък не използват лифта, пердашат пеша нагоре. Има гора, има и гъби, сигурно. Има ягнета. Агнета не знам дали има, но има жица. Значи има и ток. Има ток. Да хвърлим поглед към столицата отзади. Какво друго може да споменем в този репортаж, че скоро предстои да слизаме и хващаме пеша под слънцето. Надяваме се да сте си взели шапки, дами и господа. Надяваме се, когато намерите този запис. Все ще да си спомнят за нас. Ами, до нови срещи, уважаеми зрители.